Добре, а това бързане с дигиталното евро? Това е абсолютно задължително. То вече е решено от Европейската централна банка. Има готовност да започне от октомври месец. Дигиталното евро означава, че всеки един гражданин, който има сметка, която ще бъде директно в Европейската централна банка, всяка една негова транзакция, всяко едно негово решение ще бъде директно проследявано. И ние знаем, когато има ни такива системи за контрол, няма да има анонимност, няма да има възможност за собствено решение, защото може да бъде натиснат един бутон и въобще тази сметка да бъде моментно блокирана или определени транзакции да бъдат блокирани в началото под претекста за борба с сивата икономика, под претекста за по-добри решения за това кой е добър гражданин, кой гражданин взима решения, които са в един момент може да са свързани с политически пристрастия, с негови собствени възгледи, които противоречат в момента на това, което е решено от статуквото. Така че това е възможност парите да бъдат програмируеми и потребителското поведение да бъде следено и направлявано от един централен орган, който няма да е в нашата страна, който ще е в Франкфурт, Европейската централна банка. Това е решено, че ще има дигитално евро. Въпросът е как ще изглежда то, въпросът е да се говори за тази тема и да видим дали наистина искаме да бъдем част от него. Можем ли да ползваме думата връзване? Първото връзване е сега, което чакаме юни месец, ние да се вържем за еврото. След това, октомври месец, ние се връзваме за дигиталното евро и вие ми казвате, че ако примерно някой поради грешка или поради решение такова блокира наша сметка, пред кого можем ние да протестираме тези актове, които биха могли да нарушават граждански права, ако сме вързани за дигиталното евро? Ами имайки предвид, че нашия глас ще бъде 1/3 чрез нашия представител от Българската народна банка. Госпожо Лекова, вие говорите за България, аз ви говоря за обикновения човек с 10 000 евро в сметката. Той, примерно, някой не го харесва, някой му блокира, случва се това и в България. Тук има съд или може да отидеш в банката да се скараш. Как става тогава, ако някой, примерно на мене, някой не съм симпатичен и ми блокират сметка? Къде протестирам аз? Много резонен, правилен въпрос, защото единственият начин изобщо да се достигне до някакво мнение, до някакъв протест би бил чрез представителя на Българската народна банка, който съответно пък той, ако изобщо вземе под предвид това, има 1/3 възможност да изрази тази позиция, а също той е задължен по устав да представя интересите на цялата еврозона, а не на неговата конкретна страна. Така че практически такова оплакване, такова право не съществува. И ние не знаем в момента какви проекти допълнително ще бъдат включени в този проект Дигиталното евро, защото тук в Европейския парламент някои от политическите групи, от парламентарните групи обсъждат дори да има срок за годност на употребата на изхарчването на парите, които човек си има в сметката. Още един път това. Там в парламента се обсъжда, че когато получим заплата за този месец, може да се наложи да я харчиме този месец, а да не я спестяваме. Това ли ми казвате? Да, обсъжда се. Ако заплатата този месец края си я получим, до 6 месеца, ако не сме я похарчили, че тя изчезва от сметката. Че има срок на годност за изхарчване на тези пари. Това е грабеж, който това е нашия труд и заплатата. Ако до 6 месеца аз реша да пестя, да ям само хляб и вода, в един момент те ще ми вземат спестяванията. Вие разбирате ли, че вашите противници казват, че вие ни плашите с малко такива неща, нали? Демокрация, 30 години, някой да ти вземе спестяването, заплатата? Това директно се обсъжда в момента. От не кого? Само от Европейската комисия и от Европейския парламент. Не само възможно вземане на спестяванията, като имаш ограничен брой месеци, дни да си използваш парите, но и използване на спестявания, които в момента хората разполагат тях в пенсионни фондове, в инвестиционни фондове, да са насочвани към определени проекти, да са насочвани към проекти на военната индустрия. Това също се обсъжда, да може парите на хората не те да разполагат с тях, а бюрокрацията в Брюксел да решава как те да бъдат използвани. А в дигиталното евро дори е възможно да бъдат блокирани определени покупки, защото знаем, Урсула фон дер Лайен беше избрана с гласовете на зелените. Нейният голям проект, Зелената сделка, все още, въпреки че в САЩ абсолютно закриха всички дискусии по зелени сделки. Тук все още това изключително много натискат за него. Така че ако гражданите не са
в ход с тази зелена сделка, ако не си купуват достатъчно зелени продукти, възможно е да бъде сложено блокиране на определени продукти, които се Госпожо купуват. Лайкова, това е сериозен фискален фашизъм, това, което ми обяснявате. И аз за пореден път ще кажа на хора като вас, че не вярвам, че може да се случи. Ако аз купувам твърде много дизел, може ли те да кажат, абе ти май прекаляваш с дизела? Може ли? Или аз не купувам достатъчно биокраве кисело мляко, примерно. Или ще кажат по-малко дизел. Това ми се струва кавкиански някакъв такъв сценарий. Невероятен, антиутопичен. Позволете ми да изразя скепсис. Това ли работят, както се казва в Европейския парламент? Напълно обоснован скепсис, защото, както казахме, това изобщо не се представя в националните медии. Тук се обсъжда, подготвя се, решава се и в един момент идва и започва да се представя като нещо нормално, като нещо прогресивно, дигитално, инклюзивно, което ние трябва да следваме. Зелени продукти, казва се, трябва да намалим консумацията на месо, на мляко, на яйца. Тези неща вредят на климата, вредят на световното затопляне. Така че има такива гласове в Европейския парламент, които предлагат това да бъде закачено за дигиталното евро. Знам, че нямаме много време, но това за мен е възмутително. Ако аз, може ли някой наистина да отиде да си купи яйце, поредното яйце на ден, защото е на ячена диета, и те да кажат, ядеш твърде много яйца, повече яйца за този месец не са ти позволени да купуваш. Аз искам наистина с конкретика да си говоря, защото общото приказване аз не го разбирам. Значи, имайки предвид, че всяка една транзакция ще бъде проследима, че те ще могат да виждат всяко едно нещо, което човек решава да прави. Ако се въведе една директива, които вече се обсъждат в тая посока, това е нещо напълно възможно. Поне технически то е възможно и то се обсъжда. Затова трябва да решим, искаме ли да отворим тази врата, искаме ли да влезем в една контролирана и еврозона на диктат. Знаем какво се случи в Гърция, знаем какво се случва с по-малките икономики като България.